Това е иновация, дошла от скандинавските страни. Там се ползва предимно и там е ползва широко разпространено, както и в щатите. Идеята на бюрото е много проста, че седенето прав по цял ден е по най-новите изследвания е много, много вредно. И човек с това бюро може да работи във всяка една позиция на тялото, която той желае. Както и да работи напълно изправен, с вдигнати рамене, много удобно, много комфортно. Има доста степени, на които вие сами може да си ги регулирате, да си ги запаметите, които са удобни за самите вас. Не е стандартното бюро от 75 за височина за седнал. Наистина е нещо различно, нещо ново, нещо иновативно и би било полезно за всички тези хора, които работят в тези фирми, за тяхното здраве, за тяхното по-добра работна способност. Имаме и още проекти за подобни бюра, примерно отдолу съм спокойно може да се сложи бягаща пътечка, която да си работиш, да си изходиш.